Здравейте хора! Така, първо искам да се извиня, че в петък не качих клип, но компютърът ми блокира и изтри всички файлове, включително и клипът, и когато започнах да качвам, всъщност клипът веднага се изтри и затова нямаше клип в петък. Съжалявам, че го качвам сега и от другата седмица ще почна отново да качвам редовно клипове, както си е нормално. И другата седмица е 14 февруари и тогава може би ще направя клип също или в събота, не знам, ще видим. Но от другата седмица започвам пак в петък да правя клипове. Днешната тема на клипа ще е нови придобивки. Правя този клип за четвърти път. Два пъти, когато се опитах да го заснема и той се изтри, и два пъти до сега, и това е третият път. Нека да започваме. Придобивките не са много. Някои от тях вече са използвани, защото нямах търпение и нямах намерение да правя такъв клип. Плюс това има две летни неща, които не съжалявам. Моя грешка. Които изобщо не съжалявам, че купих. Нещата няма да мога да ви кажа с точна цена за някои от тях, но все пак се надявам да е добре. Камерата мърда. Така, нека да започваме. Първото нещо, което си купих, е това невероятно сладко суичерче, което е с това невероятно сладко мече, което държи сърчица и е невероятно за Свети Валентин, помежду другото за валя сняг, и ще е чудесна нова придобивка на Свети Валентин. Ако още има сняг, ще изляза с него и ще е трепач. Плюс това много топли, много хубав плате и качулката е невероятно сладка, защото има пухчета и просто се влюбих, когато го видях. Струваше 22 лева от един магазин до халите, не мога точно да ви го обясня. Има джобчета, което също е доста голямо предимство, които са доста дълбоки и в които съм сложила бележка. И да, така изглежда. Вече го носих, така че е малко пожълтяло, защото не го свалих през последните 3 дни, но го обожавам и не ме съдете. Така, нека да продължаваме нататък. Следващата нова придобивка е тази леопардова чанта, която си купих вчера. Така, струваше 5 лева от един магазин, който е на пътеките. Щях да си я купя на по-висока цена, защото е невероятно, достатъчно дебела, достатъчно дълбока и голяма. И вътре са същите мотиви, много ми хареса цветът и просто си казах, няма как да не я взема. Невероятно е, много ми харесва и ще ходя с нея на училище, колкото и странно да звучи. Харесва ми и ще си я нося. Надявам се да не се скъсам. За сега няма проблеми, но кой знае. Така, следващото лятно нещо, което си купих, е тази малко старомодна риска, която всъщност ми грабна вниманието не защото ще я нося навън. В смисъл, аз пак навън ще я нося, но няма да е в ежедневието ми. Много е лека и много ми харесва и това е за басейна, защото ще прекарам 2 месеца от лятото на басейна и за това си я взех. Много е хубава, много е лека и върху банския ще си облека, за да не ходя по бански, въпреки че така се ходи по плажа, не се тая. И много ми харесва, може би някой ден ще я облека и в ежедневието си. И е много лека, много просторна и си я взех от един магазин, който също е до халите. Мисля, че струваше 6,80 или 6,90. С точност не мога да кажа, съжалявам. Така, следващото нещо, което също е от този магазин, е тази рокля, която е с висока талия и е наистина много хубава. Много ми харесва цветът, много ми харесва дизайна, харесва ми това, че не е много дълга и ми харесват дантелките и въобще старомодния начин, по който е направена. И видях в едно списание абсолютно същата рокля, която списанието беше американско и там струваше $90, представете си, а тук струваше само 10 лева. Което е невероятно ефтино и много ми хареса. Не е някаква оригинална марка, но рокля. Така, следващото нещо, което е от Витушка. Разхождахме се там и случайно видях тези къси панталонки, които бяха последните, защото разпродават в момента всичко лятно, за да може да дойде новата серия дрехи. И аз си взех тези панталонки, които са невероятно сладки и ще комбинирам може би с риската, когато ходя на плаж. Много ми харесват. Не знам точно колко струваха. Miss Brown се казва марката, която ги произвежда. И да,
най-обикновени къси панталонки. Може би не е удачно сега да ги показвам, но все пак това са новите придобивки, едни от най-отличаващите се и за това реших днес да ги покажа, въпреки че не са за сезона. Така, следващото нещо е тази кутийка за очила, в която си държа очилата. Добре, ако искате да ме видите с очила, това представлявам аз с очила и за това не ги нося. Нося ги само вкъщи. И да. Нищо особено, просто я видях в един магазин по Витушка и реших да си я взема, защото е супер семпла и да, мисля, че е някаква откоряваща се придобивка, но все тая. Така, следващото нещо, което обожавам, е този термос, който също е нова придобивка. Mastercard пише, защото това ми е подарък. Баща ми го е взел от Mastercard, дали са му го нещо като бонус и той ми го даде на мен. Много се радвам, че го имам, защото наистина много ми помага. Доста време си търсех шише, което не е пластмасово, но не и да е термос. И най-накрая намерих това. Знам, че пак е пластмаса, но е доста твърда пластмаса, която не се огъва, не може да се смачка и не може да се щупи. Харесва ми също това, че много трудно се отваря. Само с зъби мога да я отворя. Харесва ми това, че е голяма дупката, не е много мъничка и да. Така, следващите две придобивки са доста нестандартни, но аз обичам чаши, обичам да си купувам чаши, обичам да купувам за подарък чаши, обичам чаши и обичам чашите като за декор. Така, първата чаша е тази невероятно сладка валентинска чаша, която си взех именно с тази цел да е декор в моята стая, на моето бюро. В нея ще си слагам химикалите и най-различни неща. Мисля, че е много сладка, беше от Kaufland за 2 лева. Невероятно разнообразие от чаши и много ефтини има в Kaufland. И за това много се радвам, че си я взех, че я открих. И да, следващата чаша е тази, която също е много нежна и много сладка. Много ми харесва. Достатъчно голяма е, за да мога да си пия вътре чая или какаото, или зависи какво ще си правя в нея. Достатъчно голяма е, но обичам малките чашки, както вече съм споменавала, защото аз пия много бързо и ми трябва голяма чаша, за да може да ми стане тежко и да не мога повече. И така да си за по-късно. Така, следващата придобивка. Казвам го така, защото всъщност не е нещо открояващо се. Са тези две гривнички, които си закупих от едни момиченца, които продаваха до метрото и бяха по 20 стотинки и човек как да не си ги вземе, много са сладки и са много разноцветни, шарени и ще си ги нося през цялото лято. Много ми харесват. Също ще си взема и ластици, за да мога и аз да си оплета, защото вече знам как. И да, гривнички. Чудесна придобивка. Така, следващата придобивка е този ластик, който искам да похваля, колкото и странно да звучи. Да, така, първо ластикът не е нищо особено, с тези шипчета, с този цвят, нормален ластик. Първо, може да става и като гривна и изглежда доста добре като гривна. Второ, много трудно се разтяга, което е едно много добрите неща, защото моята коса е дълга и гъста и обичам да я вързвам вкъщи, но да я вържа с ластик, който ще ми държи, а не като този разтеглива работа и някакъв супер разпарцалиоса. Затова ми трябваше нов ластик. От 50 стотинки от същия магазин на пътеките си го взех и да, там също си взех и тази малка паделка, която е бяла и е много хубава. Взех си я за кок или пък за така. И мисля, че спри доста сладко. Видях го на едно момиче и доста ми хареса. И реших да си я взема. Тя струваше 1 лев, имаше и черни, но все пак не отивам на погребение. Така че реших да си взема бяла. Така, това са придобивките, които в последната една седмица си купих. Не са много, не са различни, не са нещо, което е вау, не са скъпи и всичките са невероятно сладки. И се радвам, че си ги купих, дори летните неща. И така, надявам се да сте се забавлявали с този клип. Съжалявам много, че не качих в петък, но другия петък ще кача и така. До скоро!